У Zone.bg предлагат яки игри, джаджи и аксесуари, а ползвайки промо кодовете ни, вие получавате отстъпка и директно подкрепяте канала ни. Здравейте всички, аз съм Gotke47 от Vuruhes TV и добре дошли на предния епизод на играем Destiny 2, където аз и Весо ще играем един страйк, да, ще изиграем един страйк, е така просто да видите какво представляват страйковете. Опитахме се да изиграем този страйк, обаче се оказа, че двама ни е малко трудничко, пък и не съм на фарма нас на макс, да ще пуснем един по-лесен и просто ще се полафим малко за играта. И за какво става дума в нея? Ето къде са нашите кораби, сега в момента тръгваме. Аз всъщност си не намеря още един гардиан, найс. На другия страйк, защо не може да не намеря още един, рандом просто. Трябва задължително да отклана. Иначе да, интересно ми е, вие, които гледате този клип, какво мислите за Destiny 2? Има ли фенове? Няма ли фенове играта? Разочаровани ли сте? Кеф ли много? Защото в интернет четат доста различни неща. Например, Destiny 2 много хора казват, че няма достатъчно контент, сравнение с първата, даже че били махнали неща. Същевременно наскоро те направиха DLC, което за нас лично, например на мене и на Весо, не заключи единия рейд, тъй като реално увеличиха power level. В смисъл, представете си, ще го се опитам да ви го обясня така. Представете си, че си купувате една игра и можете да дигнете до 100-ния левел, като гриндите, нали така? И като стигнете 100-ния левел, може да играете всички нива. По едно време девелоперите изкарват DLC, което ви позволява да стигнете до 120-ния левел. И взимат някои от старите нива и вече ги правят да не са за 100-ния левел, ами да са за 120. Следователно, реално, когато DLC-то излезне, вие губите от играта си и това е много странно. Ето къде е Кутаракът, моят добър приятел. Ти много готин си направил героя. Чай ти сипе малко косова и така да си по-салти. Ето. Що направо? Той направо си изкара мотора, гледа го кафе. Давай, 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 скачай моето момче. Зум. Спаус. Ех, ето е про. Да не ма бутнеш като на път. Да бъдете се. Ой, не, Весо, не! Не, Весо! Факен бит! Бля! Хубаво, че ми напомня. Как ще се живе? Значи да, Весо, например, каза, че е напълно разочаровано това DLC, защото буквално му взеха част от играта. Това е много странно. В момента сме на някакъв по-лесен рейд. Нашия приятел... Това не е ли бързо рейд? Ето е с малко повече, само че power level е по-нисък. Да, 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 тук така пишеше, че просто... Просто да, пишеше, че няма да... Че ще ни е по-трудно, реално. Не, тук има роботи всъщност, не е същия. Иначе, рейдовете са много странни. Играйте на един същи мап и просто имате различни гадини. И ми е интересно как на един рейд не може да убием един нормален моб. Опа, мина. Оф. Добре, да, това което искам да кажа е, че рейдовете са много странни. Значи, преди играхме на най-трудния рейд, обаче се оказа, че, нали, както разбрахте, за двама е малко трудно. В смисъл, убихме последния бот, последния бос, тък му го убихме. И не свърши времето за рейда, тъй като имате определена минута. Защо с толкова слонът, спартанец? Да ходиш като... Маслонът. Бабичка. Сай. Сами ще си дойдат. Какъв е тоя нож? Откъде го взел? От Илиенци? От пазара? Димитро град? Тога ми паднах. Ето, виж сега. Хайва са затворили тая врата, нашия пич така хаква. Ето, те са идват в далечината. Ей, къде са? И напочнаха. Бум, снайпер. Чакай, тук има някакъв невидим пич. Хи, как ги свалям. Един, че то снайпер много готин, прилича на микроволна печка. Ние по-рано коментирахме играта, ама да, пак ще кажа. Моля, оставете коментар. Какво мислите вие за тази игра? Кефи ли ви, ако сте играли, разочаровани ли сте? Мислите ли, че в кефи смисъл поне от геймплея? Играта е просто лутър. Мисля, че това е точното обяснение, където ви играете, стреляте по неща и ви дава оръжия с различни статове, с които да стреляте по други неща, за да изкарате по-мощни оръжия, да стреляте по други неща. Проблема е, че според мен оръжията са малко скучнички в тази игра. Мисля, имате елементи и така нататък, обаче самите оръжия са скучни. Нямате, например, двуцевка, която да изстрелва две бомбички, които да се взривяват или нещо такова. Или бумстик. Да, бумстик. Да бумстик, някакво оръжие, дето има толкова много спред, че трябва да оцелите от тупор, обаче оцелите ли от тупор изпаряете всичко. Там ми се и... нямаме време. Да, там ми се нямаме време. То на миналото между другото може да го минем, ако просто времето беше повече. Защото ние убихме боса 5 секунди преди да свърши таймера. Е, къде е тоя пич? Пак ли влизаш на Валхала? Аз ме изкараха. Кво намери за тъгала, Весо? Смърт? Оле. Ууу, 1800 и нещо. Оу! Може да ма дигните. Сал, аз мога да стрелям да ви помагам.
О, снайпер! О, шит, снайпера ми микрофонът ми пече, кай. А то вече му влизам, смисъл, не се задържам. Влизам. Аз го снайпах. Хе-хе-хе-хе-хе-хе-хе-хе-хе. Снайпан със снайпера. Убил го с микрофонът. Виж, влезам вътре в трупа. Да чаям спи малко сол. Уу, много удобно весе вътре. Топличко е между червата, особено като се навреш. Така се зави с тях. Интересно ли, че са вкарвали мечове в играта? Да, на PvP-то са ужасни. Седи си, някой ти влиза отзаде и те ваншотва с меча. Не, мистик. Талибан. Талибан! Талибани! Талибани! Иначе, какво друго казахме за играта? Сторито не го коментирахме, но... Сторито на мен се стори много скучно. Много мейнстрим е. В смисъл, просто... Как да ви обясня, по принцип... Как определям аз едно добро стори? Нищо не виждам, флашнат съм. Едно добро стори, макар да искам да играя играта. В смисъл, като спра играта и да си казвам... Damn! Чудеса! Какво става по-нататък и да не искам да си легне и да продължа да игра, разбирате ли? Това е игра. В смисъл, игра с хубаво стори за мен е игра, която да искам да въртна на един дъх без да спра, разбирате ли? Обаче тук въобще не ми пукаше, въобще не ми пукаше за героите в историята, ако трябва да съм честен. В смисъл, ни най-малко. Просто въобще не ми пукаше, не ми беше интересно. Войдлайт, топчето на смъртта. Да взема ли... Другото топче, което ще убие топчето. Да, знаеш ли, ето. Топчето е мое и сега ще го дънкне човек. Баскетболи с златни ръце. Буш! Взриви го бе. Давай. Хечутна го с ножа. Супер. На практика играта ми прилича на игра за телефон, която играеш няколко дни запалено и след това ти писне и изтриеш, но все пак бих играл. Не, играта е просто супер много гринд, на мен ми е скучно, защото намирате... Не усещам да ставам по-силен, така да ви го обясня. Много е странно. Значи пада ми се някакъв легендарен уепън и... не усещам да ставам по-силен. То цифричките стават повече, ама... Оле, ще съмънат Габинка да им прави мусака. Те се разбира, че Габинка може да прави мусака. Използва тоя Void Stone да спаунат Габинка. Тъгата е много еднообразно. Да, и това е едно друго нещо между. Повечето квестове са... Ела тука, натисни копчето, убий 50 противника. Ела тука, натисни копчето, убий 50 противника. И реално това е. Така долу гръм се спазва. Не, късно. Падна. Копче. О май гад, убийте джемовете! Опушта толкова беше. Джемовете. Ако се чуете с кой игра, това е с квартиранта ми, може би го знаете като Бад Весо. Добре, аз пушта на това същита. Да, по-рано умряхме ето тук, на ето апич. Знам, да знам. Аз му фърна на граната в главата, не знам какво ти кажа. О, да си знай, мале. Какво се случва тук, бе? Е, аз даже не му пуснах лута. Това беше бързо. По-рано като играхме двамата на по-трудния рейд, то е то големи, не можахме да го убием двамата толкова време, че свърши мисията. И не стигна времето. Свършихам патроните. Давай сред себе. Иначе графиката е готина. А другото нещо, което забравя да спомена. Броните в играта са супер грозни. Виждали ли сте моя игра? Вижте го. Облякан съм просто в някакъв чувал с някакви... Дрехи, в смисъл нормални, броните ми изглежда сравнително готина и каската, защото е бойдисък. Ама като цяло дизайните на броните са много скучни. Не може да си ги бойдисваш. Поне може да си ги бойдисваш, ама пък боите не са безкрайни. Е сега, ако Весо дойде, ще го погледнете. Весо, я се скри за малко. Ето вижте го просто. Някакъв космат е такъв и тук е някаква мрежа човек за баба ти дед ходи да скупава манджата с него и другото е... Но е дженерик, в смисъл. Това изглежда като... Безплатен модел, не знам. Съжалявам, че толкова нареждам тази игра, ама... Имам чувство, че Warframe имаше много по-прекрасни скинове, чат. А е безплатна игра. Holy shit, знаеш какво? Е така, вкарваме му един... такъв хубав лък. След това го блайндваме малко и той умира. Смятаме се ставаме безсмъртни и това е. GG, well played. Убих му дроба. Ох, то как му пръсна главата. О, взех ти го с 1500 хедшот. А не, да не си бути. Да, играта е супер голям гринд. Весо, пушти тока.
Оу, реперони. Напред. Лека, лека, бро. Спарта. Чакай, не трябва ли чупим тези джемове? Значи ще иде би кристалите с медето. Е, ви, тук всичко са направили в... Ой, на тия хайвове. Хайва. За като зергове. Готика пръска глави. И всичко е точно. Да, и на Warframe имаше такава раса между другото. Помниш, там бяха... Помня как се казваха, но там бяха някаква зараза. The Void? А? Не, The Void. The Void ли бе? Не, не помня на Warframe как се казваха. Ама и там бяха някакви такива органични създания. Дето... Правяха всичко война. Имам чувство, че Warframe... Не знам, бих... На Warframe беше по-забавно да гриндя, въпреки че там беше еднообразно, особено за нещата, които на нас не трябваха, ама там като не спадне нещо ми беше яко. Имаше доста различни оръжия, въпреки че там... Там не ставаше по-здрав. Да, там като включиш някакво оръжие и като го апгрейдниш с някаква яка карта, беше булшит. И там имаше много повече кастомизация, някакво оръжие бяха булшит и ти можеш да ги правиш булшит, пък тук, не знам, модовете са просто повече демидж, друг вид патрони. Аз ли съм прекалено критичен към тая игра или не знам. Или имам прекалено... Ама имайте пи, че играта е 120 лева, тъй че... Беше такова намаление. А, ако ме питате дали тая игра се заслужава и не сте я купили, лично аз смятам, че тая игра не се заслужава в момента въобще. Смятам, че... Ооо, кой това е весло? А, да, сега да кажа да изчакате малко да... Да добавят още DLC-та. Да намалят цената някакъв път. И тогава. Намерихте. Тук има супер много хора. Но това не са хора, това са роботи повечето, но... Просто не знам, имам чувство, че в тази игра някакво толкова да се прави, като аз съм честен. Наше умря. Но защо ръчна така гадно самичък? Деспарта. Най-та вдясно, най-та вдясно. И, имам чувство, че няма и много противници между другото. Сещаш ли, че някакъв че да има противници в тази игра? Да, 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 еднообразна са и дори тия... И повечето им AI е супер тъпо, вижте ги сега, няма се прекрият, просто виждам какво. Не знам, че сме на нисък power level, ама... Ти на големия power level просто имах повече health и повече damage, това е. Бай, свършиха ми и тия патрони, ле, what the fuck? Трябва да забиваш. Тека, се здрави. Здрави ли това топче в средата да се чупим или да го вземем? Най-вероятно трябва да го вземеш. Бай, някакъв дойде зад мен. Ами нямам, не видим се. Ще изчакаме. И капитана не мога да убия. Ау! Може да ме свършите? О, много лошо го ударих. Аре, покажи се, бе! Вляво и се криви. Ама той капитана, виж го какво прави, смисъл. Опитва се да ги бие. Дашма. Е, уцели го най-пак. Добре, отивам го взема. Може съм, бе! Опа, лутнах! What? Не ми дава да го взема. What the fuck? Не ми даваше, не трябва... Това трябваше да го взема ли? Май, вероятно да. Аз не разбрах какво стана, аз знаеш, че бе за скъмът с най-хев. Oh my god damn. Ми хареса как те се активираха очите и ми разцепиха главата. Но графиката е много на ниво. А да, графиката, играта е сравнително оптимизирана между това, това е хубаво. Играта не изглежда, в смисъл като нивата и дизайн няма да споря, в смисъл вижте колко гнусно изглежда това, не мислите? Бл, аз не бих го барнал това. Ама... Трябва толкова силен... Просто на главата. Трябва толкова силна машина, че да го караш. Да, да, Весо, ти... Каква видеокарта беше, Весо? Nvidia... GeForce 650 Ti, нещо такова... Али беше? Да, 1 гигабайт. О, чекай, тук трябваше да паднем в дупката. Али беше? Да. Уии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 ii Ако аз бях създал играта, века ще да направя 15 евро, но не знам какъв е проблема, може да... В такъв тип игри трябва просто да направиш интересни неща, които хората искат да гриндят и да направиш гринда да не е скучен като... Мадафака.
трябваше да добавят повече работи. Да! Тук не се чувствам здрав. На Warframe точно това е... Да, беше точното обяснение. Аз играя Warframe, защото буквално в Warframe съм много опнат. В смисъл, в Warframe така да се чувстваш здрав, супер здрав. Не, врата, ще трябва да го стреляме, дай да застанем на позиция. Да, да. Чупих му джемчето. Магар. You did not die in vain. Ти ще ми кажеш, че да съм. Уф, сто снайпер, как, колко му бия. Къде е, бе? Вляво. Уй, what the... What the fuck, ма изпари ме, човек! Как ти се стрелях, какво се пръснах? Добре, мога ма спаси някак си, не разбрах как, ама... Добре, това се затворя. Инчи, какво беше това реално? Това... А да, това е нещо, което трябва да убим реално. Песента на не знам с кой. Така, я се телепортирам. Всяка да съм. Като си с Frost или Rhinos, наистина здрав, да, да, на Warframe, аз имам и двата, даже мисля, че Frost Prime имам благодарен на Twitch Prime. Twitch Prime даваха Frost Prime, което се е legit печалба. Еми, до тука бях се оръжа. Аааа, фърлих гранатата, човек, и той е доджна. Те буквално излизат от земята като плевели. А той ги пуска сигурно. Да, да, да. А те виж какви са, в смисъл, мега са малумни мобовете. Умря. Я познай, нещо те изпари. Не, просто не се наврях на всички уреди. Оп. Аз като дожно и ставам невидим. Иначе не знам дали казах, всеки клас има 3 субкласа, като разбира се можете да вдигнете всеки един от тях. В смисъл не трябва да избирате само един. Можете да си направите един герой и да си сменяте субкласовете постоянно. Когато си искате, което според мен е яко. Защото така не трябва да правите 3 различни героя от всеки клас, че да играете с това. О, спална от тия големите сочните. Кефма тук как с един патрон им вкъртя някакви парчоци от хелта. Порано като играхме с тебе на трудния рейд, не бояхме да ги нацедим. Това просто. Той е като тактиката на Warframe между другото. Повече хелт и повече демидж и управите се. От това, нов рейд. По-труден рейд. Слабички. О, аз Warframe имам много. Аз имам Rhino Prime, имам Frost Prime. Исках да имам Ember Prime, ма е валтнаха, не можах да изфармя. Още нещо също друго имах Prime, не помня. Локи Prime имам. Аз много гриндах. Аш Prime също да. Аш Prime имах няколко пъти ме. Трябва да видя. Пак ли той като погледне май като издеш всичките неща? Ами да. Аз ви танки. Оцелил го с ултимейта, колко помага не знам. Геймплей! Любимата ми пуш... как беше? Point and click игра. А, на колко е малко месо? Браво. О, и мине. С отварачката, бат. Ако... Нашия е смел. Нашия е смел, отива да нацени копчета. О, той се отвори веднага гъднера. Той е от мене. Мене ли ще стреля? Само... Айди не. Трябва някакви самосочващи топчета, дето... Да, много... Дето можеш да ги биеш. Палкото на Саурон, човек. О, фак. Това ще му го пръкнем. Учим 3 скока. Wow. Last Guardian Standing. Имах едно оръжие, дето сега в момента ще да бия бонус демидж. Ще мога ли аз да съм последния човек? Не, няма да спася, тогава се ревайвна. Жив съм бе! Граната! Напред! О, целя го с гранатата, човек! Целя го с гранатата, въздуха и го убих! Спасихме и нашия, супер!
И сега, вижте какво получихме. Lootbox. Clan XP. Колко неща даде. What the fuck, даде толкова ни, даде армори, даде глупости. И повечето от тях са абсолютно същите, между другото. Най-вероятно като нашите, просто са... Не знам. Някой път се случи да намеря едни и същи оръжия. So, буквално едни и същи. Ей, тоя снайпер, който в момента го виждате, ми се падна два пъти. И са го направили супер странно, защото могат да се падат и такива легендарни. Нали легендарни ми как бяха? Жълтите. Легендари. Бъде легендари. Легендари. Не, не бяха, ме? Екзотик, екзотик, точно. Да. И можете да носите само едно екзотик оръжие и една екзотик броня, което според мен е пълната потия, да. Но е тъпо, трябваше да направят всичко да можеш екзотик, да се нагриндиш на макс, да станеш някакъв нормален герой. И не знам какво да ви кажа. Така че, ако тая игра ви е харесала, оставете един коментар, оставете един лайк и кажете какво мислите за нея. И не забравяйте ползвайте промокодовете, ей!